Ето е го място за 5 минути почивка, релакс за ходене. Ще да малко погледам водата, да ми помериш на смърдоляк и след това... Айде. Между другото, той е знак, дето е за влака. Аз го гледах от деня на Google, мисля, че това кръгло се явява място, до което също може да се стигне с кола. Ама мисля, че се минава някъде. Не е от тая посока, която свети слънцето отсреща. Се явява леко. Да. Там залязване, значи леко югозапад се явява тая посока. Не е. По-скоро от обратната. Не е много важно.